Здравейте отново с въпроси, които ви вълнуват, скъпи приятели. Ивелин Йотов пита, тъй като вижда в много стартове в Формула 1 как пилотите, стартиращи от мръсната страна на пистата, губят време и позиции на старта. Има ли коментари в падока, изобщо идеи за това как да се изравнят в някаква степен по време на състезанията и условията и стартовата процедура, или просто пилотите трябва да намерят някакво оправдание за слабите си стартове с старта от мръсната страна на пистата. Значи това е една много дълга, много стара тема в Формула 1. Коя да бъде водещата позиция? От дясно или от ляво? По принцип всяка една писта има така зададена предварително конфигурация и се знае къде е по-позишена, третата позиция. И в някаква степен е въпрос на шанс. Дали ще успееш да попаднеш от чистата или от мръсната страна на пистата, обикновено стартовата позиция, която дава по-добри възможности, е тази, която е и на pole position, но има и различни случаи, разбира се. Сега, да се направи тънка сметка, че примерно, ако такъв е случай, ти да отидеш от другата страна, е много сложно. Освен това, при различни условия на пистата, тогава, когато да речем е валял дъжд малко преди старта, пак нещата се променят. Няма някаква така идея за промяна на правилата в тази посока. Просто това са неща, които са ясни предварително. Някой път в миналото, тогава, когато имаше уорм-ъп преди самото състезание в неделя сутринта, пилотите излизаха, правеха няколко подготвителни обиколки, това беше позволено, разбира се, и често пъти почистваха стартовата позиция, която вече са взели от квалификацията преди това, или оставяха допълнително гума, така както правят в боксовете много пъти, си изчистват и си отлагат гума, за да могат, когато вече в хода на самото състезание излизат от бокса, да са с по-висока скорост, по-добро сцепление, защото някъде боксовете са покрити с бетон, сцеплението е друго. Тъй, че много такива варианти има, но не, няма някаква фиксация в правилата в тази посока. Имаше на времето спорове в миналото, по-скоро в формулата, коя да бъде pole position, лява, дясна, тогава, когато пилотите открият различните условия на пистата, но това също отмина като част от формулата. Сега е много ясно регламентирано разположението на стартовия ред. Сега вече реакцията на пилота. Не случайно пилотите, когато излизат, за да се подлеят на стартовата решетка, често пъти правят няколко опита, няколко симулации на стартовата процедура. Знаете и с Хамилтън какво стана миналата година, защото излезе от зоната. Сега тя е още по-строго регламентирана, за да намерят верните нива на сцепление. При това тя го направят и с малко по-различни гуми. Сложно е, но пак казвам, от гледна точка на правилата няма, поне не знам да има някакво очакване да се променя този регламент. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.